Здрасти, приятели! Включвам се днес, както обещах, с един влог от лостовете. Решил съм да направя днес тренировка за гърди и за трицепс. Ще направя точно тази мускулна група, защото реално е за мен все едно нова седмица. Въпреки, че сме събота и реално така ми се пада да започна с гърди с трицепс. Вчера, между другото, тренирах пак на лостове, но правях само набиранки и кофички. Днеска пак ще направя кофички, защото вчера не успях да направя. Направих около 100 кофички. 5 серии по 20 кофички направих. Горе-долу това беше. Затова днеска нямам нито мускулна треска, чувствам се добре. Горе-долу отпочинал, много изгорял, но това е общо взето. Поставям тук камерата на сянка, че е голяма жега. Правя една хубава загрявка. Забравих да споменам, между другото, ще започна с лицеви опори, с стойките. След това ще направя второ упражнение флайс с ластик там долу, след това ще направя кофички и след това ще направя с избутване с ластик. Ще погледнете как ще направя упражненията. С тренировъчните ластици ще тренирам днес. Другото, което е, ще ги направя тип кръг, но ще направя не както обикновено правят кръговите всички мускулни групи, а ще направя само гърди. 4 упражнения само за гърди, един кръг, после 4 упражнения пак само за гърди, втори кръг. И така ще направя или 3 или 4 кръга, в зависимост колко съм се натоварил. Останете с мен, със сигурност ще бъде интересна тренировка. Това представляваше един кръг. Така ще направя 4 кръга. Отначало започнах, не знам дали сте ми броили лицевите опори. Започнах с 30 лицеви опори. Можеше да направя и още, но нарочно се пазя за другите упражнения. Сега ще продължа с 20 лицеви. Флайса ще направя 12. Просто виждам, че това е оптималната бройка за мен. Ако вие правите тази тренировка, може да прецените между 8 и 12 повторения на всяко упражнение, в зависимост
дали сте натоварени или не. Така, продължавам втори кръг. Около минутка почивка и така. Така, това беше втория кръг. Чакай, че кучето се заплети. Пока, чакай малко. Ела обратно, ела. Ела от тук. Ела. Ела ли? Айде, готово. Така, днеска правя 2 в 1. Кубова тренировка за гърди и трицепс и разходка на кучето. Така. Продължавам. Тук само не иска да ми пречиш на снимачния процес. Ако се закашлях днеска. Така, продължавам.
гледам 10 на минути, до сега ми отнела тренировката за гърди, правя още един кръг и продължавам с трицепса. Чакай тука. Приятели, това беше тихо. Знаете, че си много лошо, ама така, това беше упражненията, 4 кръга за упражнения за гърди. Наистина са доста натварващи. Можеше между другото да направя и 3 серии, ако примерно бях почнал да правя повече бройки, но съм доволен да ви кажа все пак. Между другото, от вчера кофичките, които направих, се оказват думата. Малко или много почнаха да ми бъдат доста гърдите. Така че ще се включа след малко, 5 минути почивка и започвам трицепса. Тука знам, че искаш да се звезда, ама не сега. Ще събориш камерата, да знаеш. Така, започвам. Починах 6 минути и започвам трицепса, само да оправим ъгъла на камерата. Така, чакай да се съблека, че няма да изгарям на потик. Така, упражненията, които ще направя за трицепса, само 3, така прецених, защото трицепса ми се измори. Така че ще направя имитация на френско, ще направя кикбек с въже и ще направя горен скрипец, реално с ластика, което го замества. Така, ами продължавам. Даже ще видя, ако съм окей между сериите, може да не почувам много, така че ще видя как ще се получат нещата. Мисля, че доста добре се получи, да ви кажа, и направо избухвам. Не забравяйте, приятели, дарете ми по един лайк да ме подкрепите. Ако ви е харесало естествено това видео, ще се радвам, между другото, някой ако сподели, ако е направил точно такава тренировка. Може също, ако нещо не ви е ясно за упражненията, да се свържете с мен, да ви обясна, не е проблем. Така, продължавам, без да губя време. Thank you.
нещо друго, което искам да ви кажа. Когато правите гърди и после трицепс, имайте предвид, че трицепсът ви е натоварен доста от упражненията за гърди. Така че, като правите трицепс след гърдите, трицепсът винаги трябва да бъде една идея по-малко натоварен. Вие да се помъчите да го натоварите повече, няма да успеете, така че да знаете. Ако се правят примерно отделно бицепс, трицепс или друга мускулна група, тя е отпочинала. Така че, това е. Продължавам, няма време. Не мога да си изпълна бройките до край, значи работата е супер. Адски много изпомпват. Тук имам една калинка на обектива. Тази година има нашествие на калинки. Ай, продължавам. Последно. Така, приятели, това беше тренировката. Наистина доста напомпваща и добра. Много добре се натварих, който иска може да я приложи, със сигурност ще остане доволен от нея. Прибирам се да възстановявам и да отивам на плаж. Че хората отиват на море на плаж, аз отивам на море на острови. И така, ако ви е харесал този клип, подкрепете ме като ударите по един лайк. Ако не сте се абонирали за канала, може да го направите. Казвам ви чао и ще се видим след няколко дни.